екшън! Готови ли сте? Бави темпото, момиче! Поправете ако не стрига. Хайде да работи до бедута. Момичета, момичета! И кой казва, че нова година трябва да се празнува само на 31 декември? Елате на фотосесия, за да празнуваме още от сега, в разгара на лятото. Ами, честита ви нова година, значи! Най-добрата фирма! Айде, няма ли барабани? Не мога да го забравя!